Есен е. Есента на 1912. Капитаните от Сливница са вече генерали. Вместо роти и дружини командват дивизии и армии. Героите от войната през 1885 година изпращат на бойното поле своите синове, които, както бащите си, тръгват на война с радостни сълзи и песни, като на сватба. Настъпват дни на изпитание, изпълнени с възторг и съкровени блянове. Героични подвизи и саможертва, неосъществени надежди и покруси. Причините за участието на България във войната са заложени още в крайно несправедливите решения на Берлинския конгрес, който остави извън пределите на новоосвободеното отечество големи територии, населени с българи. От тук проистича и политическата цел на войната – обединението на българските земи. За воденето на война срещу Турция до септември 1912 година се оформи съюз между България, Сърбия, Гърция и Черна гора. Съюзниците нямаха общ план за война срещу империята. Постигна се само споразумение българската армия да действа в Тракия, сръбската във Вардарска Македония, гръцката в Епир и към Солун, а черногорските войски в Албания. С обща цел да се разгроми турската армия и да се освободи поробеното население. Планът на българското командване се предвиждаше с решително настъпление на две от армиите към Люле-Бургас да се разгроми противника, а за осигуряване на десния фланг на главната ударна групировка с една армия трябваше да се блокира Одринската крепост. За съвместни действия с сръбската армия и настъпление на Струмското направление се отделяше една дивизия. За настъпление в района на Родопите бяха развърнати Родопският и Хасковският отряд. България обяви мобилизация на 17 септември 1912 година. С тържествена музика, цветя, песни и радостни сълзи към войсковите пунктове тръгнаха стотици, хиляди българи. Зовът за мобилизацията, пише военният кореспондент капитан Спас Икономов, бе посрещнат не с радост, не с одобрение, а с буен, неудържим, луд ентусиазъм. За по-малко от 2 седмици мобилизираната българска армия развърна 358 дружини, 262 батареи и 48 ескадрона и достигна численост около 600 000 души. Военното министерство беше обсипано с писма, телеграми и молби, изпратени от страната и чужбина за постъпване на доброволци. Създаде се Македоно-Одринското опълчение, в което бяха приети 14 700 доброволци. Стратегическото съсредоточаване и развръщане на войските на действащата армия протече бързо и завърши към началото на октомври. Втора армия се разположи в района на Харманли-Симеоновград-Хасково. Първа армия зае района около Елхово, от двете страни на река Тунджа, а трета армия се съсредоточи на 2 прехода от границата в района непосредствено източно от Ямбол, в отстъп на първа армия. Нейното разположение остана неизвестно за турското командване, вследствие на което се създадоха благоприятни условия за осъществяването на стратегическа изненада. 7-ма пехотна Рилска дивизия се съсредоточи в района Кюстендил-Дупница, като съставна част на втора съюзна армия. С указ от 22 септември 1912 година цар Фердинанд I се обяви за главнокомандващ на действащата армия и назначи за свой заместник генерал-лейтенант Михаил Савов, а за началник на щаба генерал-майор Иван Фичев. Главната квартира се разположи в сградата на мъжката гимназия в Стара Загора.
България започна войната на 5 октомври 1912 година. Манифестът се прочете лично от Фердинанд I в църквата Света Богородица. След отхвърляне на турските пригранични сили, българските първа и трета армия, водени от генералите Васил Котинчев и Радко Димитриев, от 9 до 12 октомври проведоха Лозенградската операция, която завърши щурма и овладяването на Лозенградската крепост. Този подвиг на българите удиви чуждестранните военни експерти. По същото това време, втора армия, водена от генерал Никола Иванов, настъпи успешно между реките Тунджа и Арда и започна да обкръжава Одрин. Завързаха се ожесточени боеве. Командирът на 10-та рота от 51-ви пехотен полк, капитан Никола Андреев, лично поведе бойците в ръкопашен бой, но падна покосен от вражески куршум. Цял един народ, отбеляза английският вестник Таймс, беше оживотворен и се втурна на юг и на югоизток с непобедима решителност. След успеха на първите операции, най-мощната турска групировка започна панически да се оттегля, но опиянението от бързите успехи и загубеното време за тяхното отпразнуване позволиха на противника да се съвземе. С големи усилия Абдулах Паша успя да притъпи паниката и да организира отбрана на рубежа Люле-Бургас-Бонар-Хисар по протежение на река Кара-Агадждере. Започна Люле-Бургас-Бонар-Хисарската операция, продължила от 16 до 24 октомври. Първоначално с мощен контраудар, турското командване се опита да извърши обрат във военните действия, но това не стана. Пета Дунавска дивизия отрази противника и даде възможност на българските войски да пробият отбраната при Кара-Агач и Люле-Бургас. Няколко дневни ожесточени боеве българите извоюваха победа и взеха над 3000 пленници, 4 турски бойни знамена и много оръжие. Армията отново се покри със слава. За нея парижкият вестник Тан писа: за българската армия досега имаше най-добро мнение. Днес обаче със своите редки качества тя се нарежда сред първокласните европейски армии. След едноседмично задържане по вина на главното командване, на 8 ноември българските войски се устремиха към Чаталджа, където пристигнаха на 12 ноември, изминавайки за 5 дни при тежките условия на късната есен по 25 км дневно. Разгромът на турската армия в източна Тракия принуди министър-председателя Кемил Паша на 11 ноември 1912 година с телеграма да се обърне към Фердинанд I, а чрез него и към останалите съюзници с молба за сключване на примирие и на предварителен мир. Българският цар не прие предложението и заповяда да се атакува чаталджанската укрепена позиция. Започнала на 17 ноември, ускорена, недостатъчно подготвена и лошо ръководена, атаката, въпреки волята за победа, храбростта и саможертвата на българските войни, завърши без успех. Това беше първата несполука за българската армия от началото на войната. Наскоро зародилата се българска авиация записа славни страници в своята бойна история. На 16 октомври поручик Радул Милков и подпоручик Продан Таракчиев за пръв път бомбардираха Одрин. Смело действаше в Черно море малобройният български флот. С неочаквана атака миноносецът Дръзки торпилира турския крайцер Хамидие. Един от върховете на българската бойна слава, с който се постави епилогът на военните действия през първия период на войната, е разгромът на корпуса на Явер Паша и неговата капитулация на 14 ноември 1912 година при Мерхъмла. Този голям военен успех е заслуга преди всичко на кърджалийския отряд на генерал-майор